Русенски лом предлага много добри възможности за спускане с каяк или кану. Не ми ли вярвате? Тогава убедете се сами. Когато решите, че сте събрали достатъчно смелост за това преживяване, може да се обадите в клуба по воден спорт към туристическо дружество Сексагинта пристав Русе. Русенското полове като цяло предлага добри условия за водни спортове, като спускане с каяк. Условието е, че не трите лома стават за спускане. Русенски лом е идеален за това, защото бели и черни лом нямат достатъчно вода през цялата година. Да разбирам ли, че действително всяко време на годината е подходящо за спускания тук? Стига времето да позволява и да не е като тази година да има приливане на реката, да излиза от коритото си. А участъците от Русенски лом, кои са най-подходящи за спускания с каяк? Този участък, който днес ще правим, Иваново към Басарбово, е с доста добри участъци. Има бързичета, интересни за хората, има какво да се види. Другия интересен участък е от пещерата Орлова чука към село Табачка и от село Табачка към Кушов. Също е доста, има интересни, има мелници, има бързичета, падове големи на водата, бенчета. Всеки участък си има своите препятствия и интересни места. А колко време долу-горе продължава едно такова спускане с каяк? Средно между 6-7 часа може да продължи едно спускане. Зависи как се направят маршрутите. Най-кратките маршрути, които се правят, са около 2 часа. А иначе ако се правят двудневни маршрути, горе-долу са целият ден да може хората да разгледат повече от реката. Реката не трябва да се подценява, защото има много опасни места, като скрити дървета, които не се виждат. Зависимост от нивото на водата, има моменти, когато се виждат, когато не се виждат. Има камъни, подмоли, бреговете са доста стръмни. Тази река, това е особеното при нея, че с много стръмни брегове и ако се случи нещо в реката, не дай си Боже да се обърне лодка, излизането на брега е много трудно и трябва да има винаги опитен човек, който да може да помогне. И затова вие сте на среща? Да, осигуряваме пълно оборудване, спасителни жилетки, гребла, лодки, сухи бакове, които са за фотоапарат, телефон, цигари, който пуши. И най-важното, предлагате водач, защото тук не бива да се тръгва. Водач, това е задължително. Това е наша отговорност, т.е. ние не сме само водачи, а и спасители. Вашите каяци са двуместни, т.е. ние дори можем не да гребем, само да се разхождаме и да гледаме красотите, нали така? Вие ще свършите това вместо нас. Да.